В днешния епизод на Net Talks ще ви запозная с една жена, чиято история е пример за силата на човешкия дух. Мира Стефанова е родена в село Царевец, Добричко. След ранна загуба на майка и прекъснато образование, тя се омъжва и става майка още като тийнейджър. На 23 години обаче взема съдбата си в ръце и се връща в училище. Започва от първи клас и стига до завършване на 12-ти. Днес Мира работи като образователен медиатор, подкрепя ромски семейства и деца в 5 села, борейки се срещу ранните бракове и отпадането от училище. Често използва собствени средства, за да осигури дрехи, учебници и лекарства. За своята работа е отличена с наградите «Човек на годината», «Вдъхновение» и «Овластяване на ромската жена». Историята й беше разказана в предаването «Ничия земя» и в «Малки истории» на БНТ. Мира вярва, че всеки, който иска, може да има по-добър живот. И именно това вдъхновение ще споделим с вас днес. Добре дошли в Net Talks с гост Мира Стефанова. В днешния епизод имаме един изключително интересен човек, който най-вероятно повечето от зрителите не знаят, или поне една голяма част от зрителите не знаят. Имала няколко участия вече в Ничия земя, историята е изключително интересна. Ако искате да научите малко повече за нея, може да изгледате двата епизода, в които е участвала. Госта ни днес е Мира Стефанова, която познавам от едно известно време. И с нея ще си говорим за това, което тя прави и за неща от живота като цяло. Първо искам да кажа здрасти. Последния път, като се видяхме, беше преди едно известно време в една друга държава, в един друг град. И тогава за първи път се запознах с теб и историята, която братовчет ми, който и ти познаваш, ми разказа за теб. Наистина много ми хареса, ме вдъхнови, беше много интересна и много се зарадвах да виждам, че в България има и такива хора. И искам да благодаря, че се съгласи да го направим това и да ти задам няколко въпроса, ако е окей с тебе. Добре. Искаш да се представиш за хората, които не те познават евентуално, коя си и какво правиш, нали, накратко? Да. Здравейте, аз съм Мира Стефанова, от България, от Добрица. Това е. Добре. Това, което ни каза ти, нали, според мен, което е едно от най-интересните неща, ти си медиатор. Да, медиатор. Можеш да обясниш на хората, които не знаят какво е медиатор? Аз съм образователен медиатор в училището. Може би вече 5-та година работя в това ромско училище. Там, където работя, 95% са или 70% роми. Какво правя там? Деца, които не разбират български език. Ние, медиаторите, помагаме за превеждането на учителите. Ако имаме деца, които отсъстват и ги няма, ние сме медиаторите, които ги търсим по домовете. И така, това е медиаторската работа. Един вид помагате на деца от ромски произход да се интегрират в българското общество. Да. Добре, да почнем с няколко въпроса. Специално за детството и за пътя. Искам да те попитам дали имаш първи спомени или първи спомен, в който си разбрала, че светът е различен към теб и как си го разбрала? Така, казах, че съм от Добрич, Мира съм. Как така е станал светът, когато един ден в нашото село дойдоха едни вярващи хора християни и те проповядваха благовестието и там ни говориха за Исус. Оттам разбрах, че наистина съм по-различна. Прие Господ.
като мой спасител. А кога реши, че образованието е привилегия, а не просто задължение? Аз бях на 6 години, когато моята майка почина на 35 години. Ние бяхме 6 деца. Нямахме възможности да ходим на училище. Никой не помисли за нашето бъдеще, за нашата кариера, за нашата работа. Естествено, аз много исках да ходя на училище, обаче нямаше как. Исках да ходя на училище, обаче нямахме възможности. Нямаше кой да помисли, че трябва да се ходи на училище, след време да се намериш една хубава работа. И това ли е основната причина в момента, поради която работиш като медиатор? По принцип, аз и други неща правя. Аз ходя в евангелска църква и чрез тези евангелска църква, чрез тях хора, помагаме за тези деца, които ние можем да се доближим до тях, помагаме на тях. Знам какво е да нямаш родител, знаме какво да си сирак, знаме какво да искаш да ходиш на училище, но няма възможност да ходиш. С такива деца ние помагаме по селата и благовестваме благовестието. Също имаме хора, които много ни помагат, нашите приятели, мисионери. Те идват оттам, те са призовани от Бога да дойдат в България и се запознах с тях и с тях заедно работиме и ходим по селата, говориме с децата, с родителите. Обаче за мен виждам, че ромския етнос нямат образование, не могат да четат. И за мен е най-важно всяко едно ромско момиче да ходи на училище поне до 18 години, за да може да знае да чете, да пише. И да не бъде зависим от мъжа си, съпруга си, да бъде зависим от себе си, да работи, да изкарва пари. А какво е да стоиш между деца и система? Между страх и бъдеще? Между страх и мечти? Ромските момичета, те имат дарби, таланти. И аз съм човека, който бъда между тези деца, между тези момичета, да им кажа, че да не се страхуват, смело да мечтаят и да искат да се борят за това, което искат. Самата аз се борих, самата аз постигнах до някъде и някои неща си сбъднах нещата и още гледам, продължавам да уча да си изкарвам образованието. Колкото е трудно, толкова е славно медиаторската работа, да насърчиш децата, да насърчиш и родителите. А как печелиш доверието на родителите, които самите те не вярват в училището като институция за по-добро бъдеще? Трябва да бъдеш искренен. Да бъдеш искренен, да ми влизаш им положението, да ги обичаш и да ги подкрепяш. Това не означава, тези хора трябва да бъдат отхвърлени от обществото, трябва да бъдат дискриминирани. Напротив, трябва да седнеш, да говориш и да общуваш с тях. Да разберат, че ти си един от тях, който си искаш да им помогнеш, децата им да имат образование. След време за тях е хубаво. А кое е по-трудно, да убедиш детето да учи или да убедиш родителите да го пуснат на училище? Трудно. Да, кое е по-трудно според тебе? Естествено родителя, защото все пак като казва родителя. Родителят може да иска, обаче родител като казва не става. Естествено, много е важно ние медиаторите да работим повече с родители, с майки и повече да им помогнем, че има и друга страна, освен махалата и друг свят има. Да им напомняш, че имат правото на избор. Да. И правото, не само правото на избор, но и задължението да се самообразоват.
Ти си изключително вярващ човек. Преди малко каза за това, че си част от Евангелската църква. Да. Каква роля играе Бог в пътя ти? Добре, че го имам. Добре, че то се появи в живота ми. Чрез него открих, че друг свят има и друго бъдеще. Единственият Бог, който ме промени, единственият Бог, който ми даде да вървя по добрия път и да стартирам от начало. Имаш ли своя тиха молитва, която ти крепи в най-тежките моменти? Естествено имам. Ще я споделиш ли с нас? Моята тиха молитва е пак за ромското общество, защото виждам нашите деца, ромските момичета, момчета, наистина те са дарени с танци, с свирене, с пеене, самоуки, играят с едни хубави дълги коси, гъсти, красиви. Искам някак си Бог да направи промяна в тях, да разберат наистина образованието е много важно за техния живот. Да не се бързат да се омъжват, да не бързат да раждат деца, да не бързат да правят семейство, да въртят, защото те са още крехки, млади, невинни. Те трябва да учат. До 18 години трябва да учат. Малко извън темата, ама преди няколко дена, дори в Господари на ефира, мисля, че даваха един много известен влогър, пътуващ влогър, травелър, който се казва Друбински, с милиони последователи в световен мащаб. Даваха негово видео от циганската махла в Столипиново, мисля, че в София. И дори и той самият остана изключително изненадан. Още като влезе в махлата, едно от децата, от деца от ромски произход, го разпозна и почна да си говори с него на английски. После това дете говори в някаква игрална зала. Такива, дето има разни игри с компютри и геймърски истории. И там всички деца говореха английски, при това не е лош. И когато той ги пита как говорят английски, откъде знаят английски, отговорът беше, че са научили от игрите, от компютърните игри. И според мен едно дете, което може да научи чужд език от компютърни игри, има достатъчно голям потенциал да може да научи всичко друго, което се преподава в училище. Обаче въпросът ми е такъв. Не мога да разбера какво се случва, къде е тази прекъсвателна, където това не се случва. Според теб, къде е тази прекъсвателна? Къде е този... В училището ли? Дали е в училището, дали е в семейството, не знам. Ти какво мислиш? Аз мисля... гледам и чувам, и виждам. Всъщност, там, където работя аз, моите учители дават всичко възможно от себе си, дават тези деца да учат. Но някак си виждам, нямат подкрепа от родителите, някак си от родителите на децата. Защото ако нещо се случва, все някак си учителите са виновни, все някакво от училището е виновно. Някак си нямат учителите подкрепа от родителите някой. И някак си този върви учител, родител, за да може той дете да се дигне горе да учи. Някак си това не виждам подкрепа от родителите. Да помагат на учителите. Мислиш ли, че въпросът с интеграцията на ромите към българското общество е малко по-обширно, да речем, политическо нагласено или дори етническо нагласено? Защото ако погледнем в историята, същите
етнически групи, като роми, цигани, турци, по време на комунизма са били доста по-образовани. Той като цяло, целият български народ е бил доста по-образован. Но в последните 30 години специално деца от различни етноси, включително и от ромски етноси, или основно от ромски етноси, с много ниска степен на образование. И ми е интересно как така едни деца от ромски произход, които са родени в Германия или в Англия или в Франция, могат да се приобщят към обществото там, а едни деца, които са от същия етнически параметър, не могат да го постигнат тук в България. На какво мислиш, че се дължи това? На образователна система? Да, защото Германия си, там където аз познавам, там си има законни правила. Ако това дете не ходи на училище, то се търси и се глобява семейството. Но тук и има друго, че Германия ги приема, не ги дискриминира, напротив им помага за образованието. Дава им и шанс дават. А мислиш ли, че в България има някаква дискриминация все още? Естествено го има, защото ако ходиш някъде на борса да си търсиш работа, те не ти дават шанс, защото нямаш образование, нямаш 2, 4, 5, 6 клас и не могат да ти помогнат. Да, ама това говорим за образование. Не говорим, нали, терминът дискриминация не се отнася към образованието, е към изискване към дадена работа. Говорим за етнически произход. Смисъл, те тук, ние медиаторите с това се борим, че ние нямаме никаква подкрепа от тях. В смисъл, ние отиваме, взимаме ги, вкарваме ги в училището, обаче те след време ни идват, 2-3 дни, една седмица болни са или тъй, ще ти губят, не дей, ще ти спрат парите и ми то викаме с 40 лева детски, какво ще губявате? Какво ще взимате от мене, вика? Ясно. Той няма обувки, няма якита, няма да му дам пари за закуска, с какво да го храня? И се налага училището, учителите, медиаторите да съберем помощ, да помагаме, за да може и че да идва на училище. Самата държава не подкрепа тези деца. Самата подкрепа не пуска някакви по-големи суми пари. 40 лева детски става ли? Обувките струват 50-60 лева. Да не говорим за закуските. Просто държавата не помага своите деца, те да продължат да ходят. А в Германия им помагат. Пускат им са по-големи средства пари и плюс Германия глоба им дава, ако не ходят на училище. При нас няма това. До думи има, обаче по документи няма. Сега, докато си говорим за системата, искам да те питам, кое е най-болезненото неразбиране, което чуваш от институциите? Пак ще върна към ранните бракове. Всяко едно дете трябва да има образование, училище. Както вие казахте, че по време на комунизма всички имали право да ходят на училище. Нали? Да. Всички тогава знаеха да говорят и български език и нямаше деление роми, цигани, българи, нали? Всички бяха равни, ходиха да работят, заедно ядоха, заедно пиеха. Сега просто няма как. Тук много трудно стана за образованието. Да задам въпроса по такъв начин. Кое е нещото, което институциите правят толкова сложно, за да направят твоята работа още по-сложно? Не знам. Трябва да се букеля всяко едно ромско дете. Трябва да се търси. Трябва да се види какво става. Трябва да се търси всяко едно момиче. Там... Не, ако можеш да промениш едно нещо в системата, какво ще е да е то? В тази цялата система, образователна система, като един човек, медиатор, какво би направило твоята работа по-лесна и да напълни училищата обратно с деца? Бих дала на всички
хора шанс да почнат, от някъде да почнат. Мисля това за децата и за родителите, защото някои родителите наистина искат да четат и да пишат, искат да знаят, но те като нямат образование, няма как самостоятелна форма да се записват. Искат да работят, обаче трябва да имат поне 8-ми клас, някъде ги изпрати борсата за работа. Има роми, които включително работят, умни са, талантливи са, без значение, че няма образование. И напоследък тук вече много от този етнос ромските започнаха да се записват самостоятелна форма. Разбират колко е важно образованието. Самостоятелна форма. На образование, на обучение. Да. А имаш ли надежда, че следващото поколение деца ще воюват по-добре? Не знам. Ако така продължаваме за образованието. Виждаш ли някакъв напредък в броя на деца, които искат да учат? И то специално в България. Да, виждам. Някои деца наистина искат да учат. Виждам, че имат желание. Не всеки, но имаме. Има. Трябва да си вярват в себе, че от тях нещо ще стане. Трябва да, без значение какво им идва на живота им, семейните проблеми, то трябва да стане на крак и да продължава, и да вярва, и да мечтае, и да иска. Мисля, че всяко едно ромско момиче трябва да стане да учи. Той си има мнение, той е човек. Какво е той ти да живееш в България, да не знаеш български език? Ти трябва да знаеш български език, ти си българка. Как отиват, питаш, как отиват в Германия, знаят немски? Защото има закони, правила. Тук при нас няма. Тук 40 лева не можеш. Той вика, ела да ми взимаш. Какво ще ми взимаш? Аз нищо нямам. С какво ще ме заплашиш? Няма някак си... А мислиш ли това е това, което се случва в българската образователна система и социална система, е с идеята да могат една маса народ да ги държат необразовани с цел политически цели? Не, аз не ги слушам тия политики, не знам. Обаче... Защото, говорим си за образование, необразованият човек е по-лесен за подкупване. Агитиране, да. И като тръгнат по махлата им раздадат по 100 лева на глас по време на избори, да речем. Какво да прави човека, като няма образование? Като няма откъде? Продава си гласа си, взима си храната, храни си децата и това е. Аз на тях не мога даже да ги осъдя, защото нямат образование. Нямат откъде да изкарват пари. Ето колко българи тръгнаха извън България да бачкат, да работят за бъдещето на децата си. Аз не мога да ги осъдя хората. Не мога да им кажа нищо. Да, всеки един човек имал нещо в живота си, не си изкарал образованието си, нещо е станало. Но детето да ти е гладно, да иска памперс, да иска мляко, а пък той няма откъде, естествено, като няма образование. Но има и ромски семейства, които изпращат си децата си да ходят да учат, да знаят да пишат и да четат, да не бъдат като тях. Има хора роми, които се стараят, има които нищат. Но аз много познати имам приятели, че има роми, които са лекари, учители, учат висше образование, работят, изкарват и учат. Аз се гордея с това етнос. Аз съм също ромка, аз също нямах образование, защото майка ми почина. Сега, на 22 бях, когато записах със самостоятелна форма. Бях втори клас. И сега съм на 35 и завърших 12 клас. И сега в момента се мъча да изкарвам дипломата си, защото моят майчин език е турски. Не разбирам много хубаво български език. Но се старая да уча, да изкарам, защото знам, че ако нямаш образование, няма къде да ходиш да работиш. България изисква да имаш образование.
И не само в България. Да, и тук е да, така. хубавите работи, принципно, изискват образование. Зависи от човека, зато и аз тази работа много е трудно. Моля се на Бога, където ходиме с моите колеги, с учителите, да имаме пробив. Вратите да се отварят за образованието. Не знам какво е направил преди комунизъм, какво е станало, но много е трудно да взимаш онудите и да го вкараш. Много деца не са ходили на детска градина. То не се е адаптирало да стане рано. Да седне, да отцветяват цветовете в детската градина. Да имат самостоятелни занимания. Няма, той ти трябва да го оставиш само да се защитава. Сам да си помогнеш. Не винаги мама и тати ще ходи подир него. Просто трудно е, но ние сме тези медиатори, които да помагаме на нашите хора роми. И аз много ги обичам и обичам да съм между тях, между децата и да им дам надежда сякаш, да не се отчаяват хората, защото после като нямаш образование, нямаш работа, то си отчаян. А според теб, защо се получава това етническо отделение на хора от една и съща държава, да се делят на различни етноси, различни... Нали, да определени хора, определени етнически групи, да приемат други етнически групи като по-нисши, по-прости, по-невъзпитани. Според теб, това дали не се дължи до някъде и на това, което показват по медиите? Защото има хора, които правят доста скетчове, където имитират цигани, и тези цигани в техните образи винаги са някакви изключително необразовани, изключително глупави, крадливи и всичко най-негативно, което можеш да видиш. Дали пък това не е останало като образ в главата на нормалния българин? Сега ще го кажа. Той е етнос ромите, нали? Да, за ромите, циганите, както искаш да ги наричаш. Те сами се дискриминират, защото има групи, които са работливи, искат децата им да имат образование, всичко, нали, искат, стараят се, правят нещо. Има група, които неща да вършат нещо, си седят на едно място и чакат на готово. И тези, нали, и се делят, има дискриминация. Тъй като в моя живот се промени в Бога, ходя на училище, изкарах си училището, ходя на концерти, отивам на театър, нали, на такива неща ходя, където махалата, ромските деца не са ходили на такова място, освен сватба, нали. И има така, нали, те сами се дискриминират. Аз също съм дискриминирал от някои хора, дискриминация имам, защото бакшните Мира научи, има много са прави работи в училище, нали? И аз имах тая борба. Имаш предвид, имаш дискриминация от хора от същия етнос като теб. Да, някои се радват, някои се насърчават, от някои от нашия миля дискриминация, нали? Един вид ти викат, вижте, с голямата работа стана. Да, нали, да. И зависи. Ако ти седиш, то не може Бог да ти помогне, нали? Ако си мързелив, нищо не искаш да правиш. Има и такива хора, които мързеви и не искат нищо да правят на готово. Пък има хора от този милият ромите, работят, бачкат, учат, постигат нещо, правят нещо. Има. Искам да те попитам, още в началото споменах, че си участвала в 2 епизода на Ничия земя, ако не се бъркам. Какво беше усещането да разкажеш историята си публично в Ничия земя? Усещането искам да бъда, пак казвам, на глас трава. Искам да бъда чута на моя етнос, на ромските момичета, на ромските жени. Да станат и да почнат от някъде. Народни ли? Балет ли? Ще ходят да спортуват ли? Нека да се чувстват като жени, не роби. Жени и да имат самочувствие и да имат своето мнение за гласа си.
Искам да бъда пример. Да. И да имат финансова независимост до някъде, да работят някъде и да знаят, че ако останат без мъж, могат да си покроят основните нужди, примерно. Говорила съм с много жените и някои казват, нямам образование, трябва някой да поддържа мен, децата ми. Нямам къде да живея при него, нали, защото той има дома, аз нямам къде. Или нямам баща, майка, където... И СМС там седя, нали. Зато и съгласих се в ничия земя да говоря, че има и друг свят. И има други светове хубави. Да. Има толкова хубави неща в този живот. И има и много хора, които са готови да помогнат. Примерно общата ни позната Карл, която има построен дом и е готова да помогне на всеки, който иска да отиде и да потърси закрила при нея. И има още и други хора, които го правят, нали? Не само тя, но има възможности. Има много хора, които помагат. Надявам се трудът да не е на празно. И това, което правя аз, Карал правим, имаме и други хора екип, които ние сме екип, работим. Ние го правим от сърце, от любов го правим, защото сме вярващи, християни. И колкото тези хора неграмотни да са и да не искат да работят, да не искат учат, Бог ги обича и ги приема такива каквито са. Помагали сме много на децата. Много е хубаво да като застанеш пред децата, да им виждаш очите им как светят. Да. Също така, как реагираха хората около теб за участието ти в Ничия земя? Какви реакции имаха, нали, позитивни, негативни? От страната на моите роднини негативни бяха. От страната на моите близки приятели, дето бяха с мене, те бяха много щастливи, казаха браво, Мира, нали? Много е трудно да излезеш от махалата и някои чужди хора да ти помогнат и да ти подадат ръка. Чужди хора по-така се зарадвах, отколкото близките ми хора. Някак ще отдалечиха се от мене повече. Вярваш, че вярата може да промени съдба? Да. Дори когато всичко изглежда изгубено? Да, вярвам. Естествено вярвам. Вярвам, че единствено Господ Исус променя живот и съдби. Вярвам му, защото Той самия направи с мене. Буквално моя живот промени. От нищо нещо направи с мене. Отвори врати там, където изобщо не мислях. Тъй, че само Бог може да промени. Аз съм запознат малко или много с личната ти история. Не съм много сигурен дали си го споделила в Ничия земя или някъде другаде, но си ми разказвала за брака си предишния, ако не се лъжа. Да, бащата на децата. Да, за децата си и за ситуацията. Да кажа малко. Само ако искаш, просто искам да поясня на хората, които гледат и не знаят за твоята история, колко трудна история си имала. Нали, и все още се бориш с много неща, предполагам. И си успяла чрез вярата да откриеш някакъв храм в душата си и да изгрееш един вид. Бях само на 14 години, като се омъжих. На 16 родих първото си дете, второто на 18. Но аз живях с бащата на децата, защото нямах къде да ходя, нямаше как да стане просто. И в него намерих утехата, в него вярвах и
много му вярвах, че той никога няма да ме излъже, никога няма да ме изневери, защото в него намерих подкрепа, милост, уважение. Намери бащиния образ, може би. Обаче в мен остана едно нещо празнота, което исках да уча. Исках да имах образование. Обаче това не стана. Живях с него за тия 10 години, живях с него. Имам 2 деца с него. Обаче дойде времето, което като ромска жена исках моето мнение да се чуе и той да не ми забранява. Просто исках да вярвам в Бога, исках да чета Библията и това исках от него. Но когато аз му казах, че станах християнка, искам да чета Библията, той тогава каза не. И се наложи той да ме удари, да ме бие. Тогава аз отворих Библията, прочетох Библията и Библията пише за светлината, за промяната, за добротата, за прошката. И си казах, Боже, Библията говори за любов, за уважение. Такова нещо, къде го има, нали? И аз му казах, остави ме само да ходя на църква, при вярващите хора, защото там добре се чувствам, и да чета Библията. И той, кога стана наби ме, удари ме, и тогава аз казах не. И той тогава се наложи да ме изгони от вкъщи и каза, на мен такава жена не ми трябва, ако ми трябваше, щях да взимам българка. И той мисли, че повярва в Христос, станах българка вече. А не е така, съм същата съм. И тогава той наложи се да ме изгони. И аз отидах при една пасторка Мария Миндева. Тя ми помогна. Тя ми помогна, тази жена. И тя се оказа, че е учителка, учила в Софийския университет в София. И оттам вече направихме така, че той няма право да се доближава до мене. Той ма заплаши, естествено, че ще му убие, ако не се отказвам от тази вяра. И аз си казах, не, аз искам моята вяра. Това вярвам. Ти си вярвай там където, аз искам в моя вяра. Аз нищо лошо не правя. И тогава се сещам, тази пасторка, чужди хора, и то българи, ми помогнаха, подадоха ми ръка, прибраха ме от тях, дадоха ми дрехи. Тази жена ми купуваше учебници, химикали, тетрадки, картата на България да ми помогне за образованието. Каза, моето момиче, ти трябва да учиш, ти трябва да знаеш да четеш и да пишеш, защото образованието много е важно. И оттам ожених се много малка, но тогава чаках той да работи, той да ми даде пари. Някак си зависима бях от него да ми даде пари, да купувам нещо на децата си, за себе си. Или за себе си, да. И бях много малка. Какво съм разбирала семейство да създавам? На 14 години трябва да съм в училището. Да. Тетрадката, химикал, учебника трябва да бъде в ръцете ми. На 14 повечето момичета, нали, в тази тинейджерска възраст почват да имат първите си гаджета. И поне преди беше така. И после се омъжват, мъжете им стават. Не винаги. Предимно, нали, говоря за нормалните ситуации, не говоря за, нали, там, където играят етнически правила. Какво значи това 15, 14, 16 години момиче да хване чарпака и да готви, да чисти, да оправи, а майката, родителя да се съгласи в това? Тогава къде са институциите? Къде са общините? Къде е училището да ги търсят? Нали? Той няма, трябва да имаш 18 години да сключиш брак. Ти какво разбираш ти от семейство? Да готвиш, да чистиш? Добре бе, щом искаш някой, сгодявай се, бъдете приятелите, не бързайте да се жените, каквото и нещо. И дигате една голяма сватба и какво става? След 5-6 години се разбира, че те не са един за друг
Децата, бабата, дядото гледат и всеки си поема своя живот, както с мене стана. Ето с мене и стана. Този човек, който ще те обижда, човек, който ще те лъжи, човек, който няма да уважение грам внимание, грам уважение към тебе, като съпруга, като майка на деца, и за какво? Аз не се чудя на тези жени. Добре, отиваме към финални въпроси, тъй като сме близо в рамките, в които трябва да приключим това интервю. Какво би казало на момиче, което е израснало като теб и днес се стои на ръба между страх и мечта? На ръба. Да не се страхува, бавно да се оттегли от ръба и да мечтае. Да мечтае и това ще се сбъдне. Мечтите се сбъдват. Да не се страхува. Но да работи за тях също. Да работи за тях, да. Добре, и последен въпрос, преди да затворим записа, който задавам на всички гости в подкаста ни, и то е следният въпрос. Ако може да ни отговориш само с едно изречение или една дума. Да. И то е според теб, от какво най-много се нуждае светът днес? От доброта. Доброта. Благодаря ти много. И за финални думи, драги зрители и слушатели, искам да ви напомня, че е много трудно да излезеш от махлата, но още по-трудно е махлата да излезе от теб. Останете с нас до следващия епизод. Благодарим ви и до скоро!